Как сте, хора? Ние сме двамата пичове. И днес ще снимаме епизод. Чакай. Как този пич до мене яде. Днес ще снимаме епизод на Майнкрафт и ако админите не разрешат, може да го рекламираме в някой филм. Те как ще разберат цялата техния? Могат да влязат в сайта му, Никос. Да те ударят ли? Нали знаеш, че не можеш. То става. Обаче. И... Стига. Добре. И това е. Смисъл с начало. Чакай, покажи му къщата. Замъка. Да. Обаче отвън. Това е втория ни етаж. Чакайте малко, че едни... Дай, на мен ми звънят. Та-дам! Моя къща. Тук така се излиза за... Изцяло той я построи, обаче аз събирах материалите също Да. той. Тук още не сме сложили нали, ограда. Да. Так, крепостна стена Крипър! я направихме, защото ако ние направим, къщата ще ни е взривена от крипъри и тем подобни. Видях крипър. Браво на тебе, и аз го видях. Тук така се качвате за втория етаж или нашата наблюдателница. Затваря се вратата. Тук така се излиза. Къде сме? А пък това не е малкото, скоро ми Да, скромно. А тук ми е вратата. Понеже трябва да излезе на вратата. Хора, забравих да ви покажа и фактически той беше нашето плащче, обаче влизаха крипъри отзади. Понеже нощем в този сървър е много бъкано. И това е от мен. Чао. Бай, хора.